Бях шокиран. Буквално бях разтърсен, когато за първи път разбрах значението на думата да благословя. Ние я използваме често във всякакви изрази. Бог да те благослови, Бог да благослови това, бъди благословен. Буквалното значение на думата да благословя или благословение означава давам способност, давам сила за преуспяване. Значението на думата проклинам е да разреша, дам възможност за провал. Не е ли удивително? Не ликува ли ти сърцето, когато знаеш, че Бог е казал за теб: с благословения ще те благословя и ще те умножа и преумножа. И така, приготви се, защото ти казвам, че това, което ще чуеш и видиш на тази видеокасета, е динамит. И аз зная, че то ще те благослови. Искам да отида с вас сега в 3 глава на книгата Галатяни и нека да четем. Отворете Библиите си, искам да четете с мен. Ако не носиш Библия, гледай в тази на съседа си. Искам да го видите. Искам вашите очи да го видят, вашите уши да го чуят. Стих 6. Галатяни 3:6. Както Авраам повярва в Бога и това му се счете за правда. Тогава знайте, че тези, които са от вяра, те са Авраамови синове. И Писанието, като предвидя, че Бог щеше да оправдае езичниците чрез вяра, предварително изяви благовестието на Авраам, казвайки: в теб ще се благословят всичките народи. Така че тези, които са от вяра, се благославят заедно с вярващия Авраам. Защото всички, които се облягат на дела, изисквани от закона, са под проклятие, понеже е писано: проклет всеки, който не постоянства да изпълнява всичко писано в книгата на закона. А че никой не се оправдава пред Бога чрез закона, е явно, защото праведният чрез вяра ще живее. А законът не действа чрез вяра, а казва: който върши това, което заповядва закона, ще живее чрез него. Христос ни изкупи от проклятието на закона, като стана проклет за нас, защото е писано: проклет всеки, който виси на дърво. Така че благословението, дадено на Авраам, да дойде чрез Христос Исус на езичниците. Сега искам да изясня нещо точно тук. Ние четохме снощи, когато Авраам отиде при Бог и Бог му каза: толкова ще бъде потомството ти, и му даде обещание. А той попита: как ще позная? И Бог сключи завет с него и ходеше в кръвта с него, и стоейки в кръвта, Бог каза: толкова ще бъде твоето потомство. Той направи завет с човека, утвърден за винаги. Утвърден за винаги. Даде за винаги отговор на духовната смърт, отговор на немощта и болестта, отговор на бедността, отговор на проклятието на греха, което беше дошло на земята. Сега искам да разберете нещо тук. Искам да прозрете нещо. Думата благословение е библейска дума. Смея да кажа, че ако не беше Библията, езиците в света щяха вероятно да прекратят употребата на думата благославям. Ние почти сме я изпуснали сега. Тя е станала религиозна дума. И почти никой не разбира какво означава тя. Благословен си, Симоне, сине Йонов, защото плът и кръв не са ти открили това. Какво има Бог предвид, когато Исус каза това? Какво имаше Той предвид, като каза благословен си? Какво имаше Той предвид, като каза: с благословения ще те благословя? След това използва думата умножа в директна връзка с думата благословя. Думата благословя е заветна дума.
Тя се използва, нейното главно приложение е в заветни взаимоотношения. Когато ти сключиш завет с някого, особено когато този някой има много повече ресурси от теб, той е по-силен от теб, ти влизаш в такъв вид завет, за какъвто говорихме с нощи, в който влезе Бог, той е изцяло едностранен. Ние бяхме изключително неспособни да отплатим. Нямахме надежда, бяхме духовно банкротирали, без никакво разбиране. И ето Бог, който има всичко, идва и казва: аз правя завета си с теб. Сякаш ние имаме нещо, което да предложим за това заветно взаимоотношение. И той идва и съблича от нас греховните дрехи и ни облича с неговата дреха на праведност, а облича нашата греховна одежда на себе си и се натоварва с греховете ни и понася нашите болести. О, Господи Боже! А той го направи. Нали? Да, той го направи. Сега, думата благославям се появява веднага тук. Ние сме благословен народ. Благословен си, Симоне, сине Йонов. Спомнете си тази ситуация, когато Петър каза: ти си Христос, синът на живия Бог, а Исус му отговори: благословен си. Ти си благословен. Какво означава това? Думата благословен най-добре мога да я обясня като давам способност, давам сила на някого да преуспява. Да бъдеш благословен духовно ще означава да имаш силата да преуспяваш духовно. А какво означава да преуспяваш? Това означава да превъзхождаш в нещо желано, да получиш извънредно много от нещо желано, което е добро. Като знаем това, преуспяването ще се определи от твоята дефиниция или ще зависи от това какво е желателно за теб. Да получа повече от нещо желано, нещо, което е добро. Има различни представи за добро. Например, някой приятел смята, че просперитет е, ако открие някъде 200 бутилки с Джак Даниелс и той си мисли: оха, виж какво си намери. Горкички, чак онемява от възторг и сигурно ще се опита да го изпие всичкото. Това не е преуспяване, но според неговото разбиране е, защото той си е мечтал за това. Той се самоубива така, но според него това е просперитет, това е превъзходство в нещо, което според неговите представи е добро. Добре, тогава, как да определим преуспяването според Библията? Библейското преуспяване ще означава да получиш силата да преуспяваш, да превъзхождаш. Нека да го кажем така: благословен да преуспяваш ще означава имаш силата да просперира или да превъзхожда в нещата, за които Бог казва, че са добри. Неща, които са желателни за Святия Дух. Тогава да съм благословен духовно ще означава да получа силата да се новородя. Аз не мога да се новородя сам. Нямам тази сила. Никой не я притежава. Бог трябваше да го направи пръв. Той влезе в завет с човека и това е едно от заветните обещания. Той даде на теб и мен правото да преуспяваме и това право на сила в обещанията на завета, което Той даде, възкреси Исус от мъртвите. Той стана първият роден според новия завет. Халелуя! Исаак беше първородният от Стария кръвен завет, а Исус първородният от Новия завет. Слава да бъде на Бог! Той му даде силата да тържествува над смъртта. Не е ли истина? Той е превъзходен в живот. Той получи силата да преуспява. С други думи, той беше благословен. Добре. Какво тогава каза Господ Исус на Петър? Петре, ти получи сила да преуспяваш, защото плът и кръв не ти откриха това.
Ти получи сила. Ти получи възможност да просперираш. Благословен. Добре, вече го разбирате, нали? Като заветна дума, тя означава да имаш силата да преуспяваш. И така Бог каза на Авраам, това, което ще ви кажа, аз просто преливам от щастие от това, което Бог каза. Тези, които благославят теб, аз ще благословя тях. Тези, които благоприятстват ти да просперираш, аз ще им дам сила те да преуспяват. И колкото повече те те благославят, толкова повече аз ще ги благославям. А тези, които те проклинат, сега можете да разберете какво означава проклинам. Тя е заветна дума. Ако не бяха заветните взаимоотношения, тази дума нямаше да означава нищо. Значението на проклинам е създавам възможност за провал. Имам предвид, братко, че не можеш да избегнеш провала, ако си прокълнат. Има сила, за да се провалиш. И така, от една страна, ти имаш силата да преуспяваш, да превъзхождаш в желаните неща. Така че, ако си благословен духовно, ти ще имаш силата, чрез връзката си с Бог, да се новородиш. Ще имаш възможността да получиш Неговия дух и Той да дойде и да обитава в теб. Ще имаш силата да се молиш на езици, да пророкуваш. Всички те са духовни благословения, както знаете. Това е да ходиш в царството на духа. Благословен с вяра. Халелуя! О, слава на Бога! Казвам, че това са заветни благословения. Докато от друга страна той каза, тези, които те проклинат, тях ще прокълна. Тези, които са причина да не успяваш, аз ще поразя тях. Или поражението им ще е толкова голямо, че те няма да имат никакво въздействие върху теб. Сега чуйте това. Тези, които благославят Авраам, тях Бог подпомага да преуспяват, така че те да продължат да благославят Авраам и това ще благоприятства те да продължат да просперират повече. Това подпомага, изгражда, ускорява това, което Бог искаше да направи преди всичко, да благослови тази планета. Той каза на Адам, той благослови Адам и Ева и им каза да се умножават. Те не бяха Адам и Ева, бяха Адам. Той я нарече Ева, Бог няма нищо общо с това. Когато Бог казваше Адам, те и двамата идваха, те бяха в съгласие. И така, имайки този заветен партньор, Бог каза, ако ти го благословиш, ти допринасяш за неговия просперитет, тогава аз ще ти дам сила да преуспяваш. И като ти давам възможност да преуспяваш, ти го благославиш да просперира, а пък аз пак ти давам възможност да преуспяваш, така че ти да го благословиш да преуспява. И това е Божият начин. Помнете, че Той е създателят на семето. Негова е идеята, нека да направим семе толкова голямо и да направим 92 милиарда такива, да ги посеем, да израснат и да получим стократна жътва от всяко едно от тях. Той просто продължи да благославя, благославя и благославя. Той не трябва да става всяка сутрин в 3 часа и да казва да бъде светлина, нали? Сеитба и жътва продължават и се редуват за винаги. Това е Божият начин. Той е Бог за винаги. Амин. Така, от друга страна, с проклятието е по същия начин. Ако ти го прокълнеш, аз ще прокълна теб. Трябва да го направя. Трябва да те спра. Аз съм в завет с него. Аз съм обещал себе си на него. Обещал съм му да преуспява. И когато ти започнеш да пречиш на просперитета му, аз ще трябва да отдалеча просперитета от теб или да те блокирам. Сега, чуйте, трябва да знаете Божието отношение към това, защото ако не го знаете, ще пропуснете нещо тук. Ние ще задълбаем след малко в Словото. Той не спира този човек да преуспява, защото не го харесва или не го обича. Той трябва да го направи, защото е в завет. Искам да запомните това. Спомнете си, че говорихме снощи колко сериозно нещо е да влезеш в завет. Че ти си напълно, изцяло, завинаги предаден на другия. Бог напълно, изцяло и завинаги е предал себе си на човека.
И всеки мъж, който би го приел, всяка жена, която би го приела, той е твой завинаги. И всичко, което той притежава, е твое завинаги. Ти си негов и той е твой. И става все по-добре и по-добре и по-добре. Бог е завинаги, изцяло, напълно, абсолютно отдаден. Той никога няма да обезсили или по някакъв начин да промени една йота или чертица от заветните обещания, които е дал на теб, на Авраам, на Исус. Той е завинаги, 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 изцяло и напълно свързан със своите люди. Бог не е такъв, че да не обича никого. Той е обвързан с този завет. Библията казва, че дори завет между човеци, ако е потвърден, не може да се отмени или да му се отнеме или прибави нещо. Затова, когато някой реши да застане срещу заветното семейство на Бог, Божието решение е вече взето. Мислили ли сте някога защо той закорави сърцето на фараона? Спомняте си, амин? Той каза на Моисей: отиди и направи това, направи онова, и неговото сърце ще се закорави. Вижте, много години, около 370 години, наследниците на Авраам, Исак и Яков живееха добре. Нуждите им бяха посрещнати в Египет заради Йосеф. Библията казва, че фараонът помнеше Йосиф, който чрез помазанието и благословението от Бог направи фараона на Египет най-богатия човек на земята. И така, те помниха това. Помниха откъде идваше благословението. Те имаха силата да преуспяват, докато се издигна един глупав фараон, който започна да ги угнетява и да ги проклина. А не трябваше да го прави. Той им пречеше да преуспяват, докато той беше прокълнат и обречен. И това не беше защото Бог се събуди една сутрин и каза: ами аз просто не мога да понасям повече този надут самонадеян човек долу в Кайро. Въобще не го харесвам, мисля си да го смачкам като бъбър. Кой си въобразява, че е той? Не, това не е Божият начин. Той не е такъв. Но фараонът беше атакувал семето, потомството на Авраам. Те не знаеха как да се освободят от такъв противник. Те не знаеха какъв беше завета им. Те го бяха изгубили от погледа си. Те бяха живели добре под египетско управление и не знаеха как да уповават на Бог за това. Авраам не беше се сблъсквал с нищо такова и това не беше предадено на поколенията. Единственият начин, по който те познаваха Бог, беше като Ел Шадай. А миналата вечер ни открихме, че Бог каза: ще се открия на този народ като Ехова. Те ще видят моята сила. И така той не атакува Египет, защото не харесваше египтяните. Той продължаваше да им казва: отново, пуснете людите ми. И накрая той каза: вашите първородни ще бъдат за мен. Това е заветна фраза. И ако не знаете заветния език, ще го пропуснете. Всеки, който е заветно дете от семейството, получава абсолютно същите рождени права, както първородния в това семейство. Ти никога не си третиран като заварено дете.
Защото ти не си роден от майка, ти си избран и роден в това семейство чрез заветната кръв. Затова си счетен за първороден. Знаете ли, че Бог няма внуци? Ние всички сме първородни. Исус е първородния от смъртта. Халелуя! А ти си сънаследник с първородния. Затова ти също си първороден. Амин. Това е достатъчно, за да си развълнуван, нали? И така фараонът беше осъден. Той беше обречен. Той беше проклел Божието семейство. Той беше осъден. Това не стана, защото Бог не го харесваше. Той трябваше да го спре. И това всичко може да се проследи в Библията. Сега има някои неща в нашия английски превод, особено в Кинг Джеймс, които са неточни. През годините толкова много религия е навлязла в нещата, а неразбирането на заветните взаимоотношения е причинило някои проблеми и в превода. А тук четем в 3 глава на Галатяни. Христос ни изкупи от проклятието на закона, като стана проклет за нас. Забележете тук сега. Нека да използваме нашите дефиниции и да поразнищим библейския текст за малко. Аз мисля, че това тук е наистина вълнуващо. Христос ни е освободил от възможността да бъдем поразени според закона, като беше поразен заради нас. Схванахте ли го? Да бъдеш проклет е да претърпиш неуспех, да бъдеш поразен. Той понесе възможностите за провал заради нас. Защото е писано: проклет всеки, който виси на дърво. Така че възможността за преуспяване, дадена на Авраам, да дойде на езичниците. Тази заветна сила от Бог за успех можа да дойде върху езичниците, за да просперират как? Преди всичко духовно. Ти не би могъл да преуспяваш духовно с твои сили, ти трябва да си в единство с Бог, за да се новородиш. Винаги съм удивен, когато чета онези стихове, когато Исус каза: по-лесно е за камила да мине през иглени уши, отколкото богат човек да влезе в небесното царство. Знаете ли, всички се обезпокоиха заради това, но той каза: но с Бог всичко е възможно. Ти не можеш да отидеш в небето без Бог, независимо дали си богат или беден. Сам не можеш да го направиш. Няма начин. Трябва да имаш Бог, братко. Ти нямаш силата да влезеш в небето. Ти не можеш да стигнеш там от тук. Би ли могъл? Не. Но ако си в завет с Него, ти имаш сега Неговата сила. Той със сигурност има правото да живее на небето. Той може да живее там или да дойде да живее тук, ако иска. За Него няма разлика. Добре, в Него и за нас няма разлика. Разбирате ли? Сега ние имаме силата да преуспяваме духовно. Ние имаме силата да преуспяваме и физически. Библията казва, че имаме ума Христов. Имаме силата да просперираме финансово. Светът има система за финансов просперитет. Вземането вместо даването. В Новия Завет не можеш да намериш фразата да си изкарвам прехраната. Няма я там. Словото казва: който е крал, да не краде повече, но нека работи с ръцете си това, което е добро, за да има да отдели и за този, който има нужда. Ние работим за семе. Ма брат Копланд, аз имам фиксиран доход. Добре, кой го фиксира? Ти можеш да изработваш заплатата, но твоята заплата никога не трябва да бъде твоят доход. Заплатата ти трябва да бъде семето, което ще допринесе за твоя доход. Амин. Това е заветният начин.
Аз живея, с други думи, аз давам, за да живея. Аз не преживявам от моята заплата. Аз давам колкото мога, брат Копланд. Аз не. Аз първо давам и живея колкото мога. И когато изучавах това, трябва да ти кажа, братко, аз дадох и почти не живеех, защото нямах нищо останало. Но аз поставих на първо място даването. Направих го преди 20 години. Ви казвам, не идвайте да ми казвате, че това не работи. Шегувате ли се? Да, това работи за теб, защото ти си проповедник. Аз познавам проповедници, които много работят. Изключително дейни с устата си една група от клеветници, проповедници. Не ли така? О, Господи Боже! Когато поставиш даването на първо място, ще видиш сеене и жътва. Но ти не трябва да казваш на другата сутрин, няма никаква реколта, оставих това семе засято цялата нощ. Аз направих това веднъж. Бях малко момче и оттикчих баща ми. Посях динени семена зад къщата ни. И тази леха изглеждаше много добре и аз знаех, че не след дълго ще имам дини. И след една нощ, ето едно малко израстаче, пъпка от динята, голямо колкото този пръст. И аз нямах търпение. Ходих и проверявах динята всеки ден. Знаете, че ако я гледате всеки ден, тя сякаш не расте. Проверявах я и накрая тя беше станала колкото топка за голф. Аз искам да ям това нещо, пък то не става. Един ден се върнах от училище и отидох там, вдигнах листото и знаете ли, там имаше и такава голяма дина. Баща ми отишъл, купил една и закрепил под листото. Щях да получа сърдечен удар. Повдигнах листото и крещях, обикалях в кръг, отидох, хванах баща ми, довляках го там. Изядохме динята и накрая разбрах какво е направил той. Направо полудях. Мислех си, че това си е моята диня. Не знам защо съм бил толкова глупав да стане от толкова малка до такава голяма за една нощ. Но има християни, които искат нещата да се случват така през цялото време. Аз дадох 2 малки дарения в църквата, брат Копланд, а Бог все още не ми е изплатил колата. Ти просто продължи да съдиш, продължи да поиш, продължи да съдиш и да поиш. Реколтата ще дойде. Реколтата ще дойде. Не бъди като човека, на който казали, мислих си, че ще трябва да се върнеш в медицинския университет. Аз също. Обаче, като превърша всичко, което съм планирал да правя, това ще ми отнеме 10 години. А пък след 10 години ще бъда на 40. Другият попитал, а на колко години ще бъдеш след 10 години, ако не отидеш? Не бъдете като този човек. Брат Копланд, ако бях такъв, какъвто казваш, ако бях давал през цялото време, Господи, а пък знаеш ли, ще стана на 50 години следващия месец. Господи, ти си пропуснал 50 години без да го правиш. Знаеш ли какво сега? Прекарай следващите 50 като даваш. Амин. Добре. Христос ни изкупи от проклятието на закона, като стана проклет за нас. Така че благословението, дадено на Авраам, да дойде чрез Христос Исус на езичниците, за да приемем обещанието на Духа чрез вяра. Сега забележете следващите стихове. Братя, по-човешки говоря, ако едно завещание е потвърдено, дори да е само човешко, никой не може да го развали, нито да му прибави нещо. А обещанията се изрекоха на Авраам и на неговия потомък. Обещанията се изрекоха на Авраам и на неговия потомък. И така, онази мила малка женица през онзи ден в синагогата. Исус влезе и я погледна и каза, жено, ти си освободена от тази болест. Тя беше свободна от болестта.
Откакто Бог ходи в кръвта с Авраам онази нощ, но тя не го знаеше. 18 години, а тези хора ни бяха казали никога, че тя имаше това. Той беше осигурено от завета. Затова говореше Исус, когато каза: вашите традиции осуетяват Божието Слово. Традициите ви, начина по който си миете ръцете, по който правите това, по който вършите онова. Той каза: вие сте направили заветът да няма ефект, да е безполезен за вас. Харесва ми какво Бог каза на Авраам. Той му обеща, че ще му даде сила, способност да преуспява. А след това каза: чрез теб. Чуйте това. О, това направо ме разпалва. Чрез теб ще благословя всичките народи. Не само една нация. Чрез теб ще дам сила на всичките народи да преуспяват. Как? Като даде Исус. Като направи завет с всичките нации, които приемат Исус за Господ на живота си и така да имат силата да преуспяват. Сега можете ли да си представите колко ужасно трябва да е било за Бог да чува толкова дълго, като казваме: да сме благословени не е за нас днес, като това е включено в завета, в неговата кръв. Говорих за малката женица, която стоеше сгърбена. Тя не знаеше, че е освободена от немощите си. Ти не знаеш, че си освободен от всичките си дългове. Знаеш ли, че това е едно от нещата при завет? Когато сключваш завет с някого, ти не получаваш само това, което той има, но наследяваш и дълговете му. Бог наследи твоите дългове. Не само духовните ти дългове към греха, не само това. Имам предвид всичките ти дългове. Ако само знаехте, че можете да застанете пред Бог и да сложите всичките платежни документи и всичко друго на бюрото си, да кажете: Господи, виж това, прости ми за тази бъркотия, но това е то. Ето само дългове, скъпи Господи. Току-що разбрах, че в моите заветни взаимоотношения с Теб аз съм освободен от дългове. Зная, че Ти не искаш това да продължава през останалото време на живота ми. Всеки път, когато искам да дам, аз трябва да отида и да платя на банката 14% и едва да заделя някакво малко дарение за църквата. Това може да не притеснява някой от вас, но мен ме притеснява. Това не ми харесва. Бог ме благославя с пари и аз няма да питам банката какво да правя с тях. Амин. Амин. О, не бъдете глупави да пишете купища чекове, които не можете да изплатите и да казвате: аз съм завет с Бог, Той ще изплати тези чекове. Само чакай, ще видиш дали ще го направи. Това е недопустимо. Той няма да покрива грешките ти. Или може да го направи веднъж, само защото си глупа, но ти няма да можеш да живееш като пишеш нереални чекове. Казвам ти точно сега, че това е капан, приятелю. Познавам проповедници, които отидаха в затвора заради това. Посещавал съм ги в затвора. Излиза един, говоря с него, а той се чуди защо вярата не работи. Казах: я стига. Казах: но ще ти кажа защо не работи. Ти обеща, когато се откриваше банковата сметка и ти беше дадена привилегията да плащаш с чекове, трябваше парите да са там, когато попълваш чековете. Нека ви кажа как постъпихме в нашето домакинство. Написахме всички чекове, сумирах всичко спечелено и написах чекове за всички пари, които дължахме. И се получи една такава камара, значително надвишаваща бюджета ни. Събрах ги всички на бюрото, ето така, положих ръце върху тях и изповядах, че са изплатени, защото вярвах на всемогъщия Бог за това в името на Исус. След това отворих чекмеджето и ги пребрах там. Затворих чекмеджето, счетох, че е свършено и всеки път, когато идваше времето, аз го отварях
И когато имах парите, изпращах чека. След 11 месеца нямах никакви дългове. Амен. И вие можете да направите същото. Може би си нямате представа какво е никой да не те притеснява по пощата. Радостно е да отидеш до пощенската кутия. Преди мразех това. Мислих си, че пощальонът ми е враг. Знаете ли? Добре. О, хора, колко бързо тече времето. Така че благословението, дадено на Авраам, да дойде чрез Христос Исус на езичниците, за да приемем обещанието на Духа чрез вяра. Братя, по-човешки говоря, ако едно завещание е потвърдено, дори да е само човешко, никой не може да го развали, нито да му прибави нещо. А обещанията се изрекоха на Авраам и неговия потомък. Не казва и на потомците, като за мнозина, а като за един. И на твоя потомък, който е Христос. Аз ще прескоча малко тук и след това ще се върна. Нямам търпение да ви го кажа. Тези два стиха са в сърцето ми, в ума ми, свързани са и просто искам да скачам от радост. Прочетете това в 28 и 29 стих. Няма вече юдеен, нито грък, няма род, нито свободен, няма мъж, нито жена, защото вие всички сте едно в Христос Исус. И ако сте Христови, то сте Авраамово потомство и наследници по обещание. Сега искам да видите нещо. Ето нещо, което толкова ме запалва. Забелязахте ли, като каза, не казва и на потомците като за мнозина, с други думи в множествено число, но на потомъка, който е Христос. Забелязахте ли, че той каза, ако си Христов, ти си Авраамово потомство и това е в единствено число и говори за теб, както говори за Исус. Това означава, че в този завет ще работи за теб точно така, в името на Исус, докато ти си на земята. Той ще чува молитвите ти точно както чува молитвите на Исус и точно както каза, това е моят възлюбен син, него слушайте. Казва същото и за теб. Всеки път, когато се изправиш в Божието всеоръжие, всемогъщият Бог казва на дявола, това е моят възлюбен син, ти по-добре послушай какво ще каже той. Алелуя! Слава на Бог! И това казвам, че завет, предварително потвърден от Бога, не може да бъде развален от закона, появил се 430 години по-късно, така че обещанието да бъде унищожено, защото ако наследството е по закона, то вече не е по обещание, а Бог го подари на Авраам чрез обещание. Тогава защо се даде законът? Прибави се, за да се изявят престъпленията, докато дойде потомъкът, на когото беше дадено обещанието. Сега да отидем във Второзаконие, 28 глава. Скъпи Господи, обещанието на Авраам, силата да преуспява, дойде върху езичниците чрез Исус Христос. Амин. Господи. Амин. Ако слушаш усърдно гласа на Господа, своя Бог, като внимаваш да вършиш всички Негови заповеди, които днес ти заповядвам, Господ твоят Бог ще те постави високо над всичките народи на земята и всички тези благословения ще дойдат върху теб и ще те връхлетят. Харесва ли ви, като го четете? Това наистина ми звучи добре. И ще те връхлетят. Връхлетявали ли са ви благословения скоро? Смея да кажа, че много от вас никога не са получавали по този начин. То сякаш просто те събаря и те превзема. Прибрах се вкъщи от събрание един ден
Докато бях на събранието, един мъж ми даде чисто нова кола Мерцедес. Вижте, ние не бихме платили толкова пари за кола, дори да ги имах. Тя просто не ме интересуваше. Това наистина не ме интересуваше. Не ме разбирайте погрешно, не че съм глупак да не искам да карам Мерцедес, но аз нямах никакво лично желание за такава кола. И аз си мисля, че е хубаво да бъдеш благословен и да просперираш, но когато получа някакви пари, аз ги влагам в благовестието. Това е просто начинът, по който живеем. И затова аз просто заеквах около нея и казах: Господи, искаш ли да продам това нещо? А той каза: не. Кой ти каза да я продаваш? Казах: не знам, просто питам. Той каза: не, ти нали ми обеща, че всеки, който даде в твоето служение, а ето Марк дава за конкретно нещо и ти ще го използваш за каквото се дава, а не за нещо друго. Казах: да, сър. Той продължи: добре, човекът ти даде колата да я караш. И ако не я караш, все едно, че го пренебрегваш. Казах: добре, аз не искам да пренебрегвам никого. Амин. Знаете ли, бях объркан. Знаех какво ще кажат много хора, като ме видят да карам такава кола. И аз се прибрах от това събрание, а ето, че имаше друга кола в двора ми. И аз си помислих: но все пак не искам да разочаровам никого. Казах: Господи, какво става? Аз не съм молил за нито една от тях, а пък ето, че са две. Ама, че ситуация е май, когато трябва да излизам, ще се чудя и ще трябва да броя коя от двете да карам. Господи, как да се справя с това? Това си е проблем. Попитах: какво става тук? И той ми припомни този стих. Той каза: през всичките тези години, знаеш ли колко автомобили си дал? Отговорих: не, никога не спирам за да броя. Нека да ги преброя, харесва ми това. И се върнахме във времето, сетих се за няколко коли, Кели си спомни за още няколко, Глория се сети, не мога да пресметна точно, но трябва да са били 14-15 коли, 4-5 камиона, 7 самолета. През всичкото това време бяхме просто изпълнени с радост да се покорим на Бог, като даваме. Разбирате ли? Изработваш прехраната си, като даваш. И Господ каза: искам да знаеш, че оценявам този начин на живот. И добави: твоята жътва е дошла. Слава на Бога! Колата ми струва колкото къщата ми. Да, струва колкото къщата ми. Знаете ли? Това бяха връхлитащи благословения. Бях получил правото да просперирам в тази област. Аз не се опитвах да преуспявам в тази област, просто Бог ми даде правото да преуспявам. И това, което се случи, особеното беше, че този човек беше в автомобилния бизнес и точно тогава беше пред провал. И той трябваше здраво да се хване за Словото с вяра и започна да устоява с Божието Слово, и Бог възстанови бизнеса му, той го оценил и ме благослови. Аз го оцених и ние тримата, той, Бог и аз, тримата имахме чудесно време за това, което свършихме. И така, ти си благословение. Ти имаш силата да преуспяваш. Някои казват: не харесвам това послание за просперитет. О, не казвай това. Хубаво, ако не харесваш мен, но не казвай нищо против посланието. О, не дей. Наистина не е хубаво, че не ме харесваш, но ще трябва да се съгласиш с мен. Амин. Трябва. Не казвай, че не ти харесва проповедта. Не.
Не казвай, че не ти харесва посланието за вяра, това е заветното послание на Бог. Не казвай, че не ти харесва посланието за преуспяването, то е заветно послание на Бог. Не казвай, че не ти харесва посланието за ученичеството, това е заветното послание на Бог. Не казвай, че не ти харесва посланието за последния дъжд, това е заветното послание на Бог. Може да не ти харесват някои от нещата, които проповядваме тук, но не сме го направили между другото, защото така трябва да го кажем. Амин. Не ни карайте да замълчим, молете се за нас и Бог ще изпрати благоуспяване върху Словото си. Алелуя! О, слава на Бог! Слава на Бог! Слава на Бога! Алелуя! Алелуя! Чувате ли ме? Слушате ли за какво говоря? Това не е посланието на Бялата църква, това не е посланието на Черната църква, това не е посланието на Индианската църква или Испанската църква. Боже мой братко, това е посланието на Божията църква. Алелуя! Към църквата. Амин. Нито един мъж, нито една жена, нито едно дете, който вземе решение да ходи според завета с всемогъщия Бог. Няма значение от цвета. Не ме интересува откъде си. Не ме интересува къде си роден или кои са родителите ти. Този завет ще ти издигне на върха. Казвам ви, че Исус каза, който върши правда отива към светлината, защото делата му са извършени по Бога. Представете си един кораб. Казвам ви, един мъничък кораб. И този мъничък кораб ще се издигне от дъното на най-дълбокото езеро, ако се освободи и се изкачва право нагоре до повърхността. Той отива право на върха. И ако започнеш да действаш според Божието Слово, ще отидеш право на върха. И всеки те плаши и се опитва да те притиска, и дявола се опитва да те впримчи, но ти ще отидеш право на върха. И ето те, ти си отнесен там един ден. И ти си там. Това значи Исус. Амин. Слава на Бог. Очаквам някой да напише разказ за триумфа на чернокожите хора в тази нация. Този разказ не е бил разказван все още. Голяма победа е извоювана в тази страна. Едно от най-големите чудеса на всички времена. Преди няколко века хора с заветно минало, които разбираха завета, дойдоха от един континент, силно наситен с заветна практика. Това е разказ за толкова много чудеса в Африка, дори и днес. Отиваш там и проповядваш кръвния завет и трябва да се връщаш, защото те знаят за какво става дума. А хората са доведени в нашата страна при най-ужасните условия. Някой им проповядва благовестието и те чуват много повече от това, което проповедникът им проповядва. Те чуват за това заветно взаимоотношение с всемогъщия Бог и че те са запечатани в Него. И най-голямата победа в историята на тази нация е, че поради молитвите на Божиите светии, всемогъщият Бог изпълнява обещанията си сред ада на земята. И Той предпази изтичането на кръвта им дълбоко в тази страна и ги запази в едно. Тази вечер аз ви разкривам факта, че молитвите на тези Божии светии, поставени в робство в нашата страна преди години, но стоящи в заветните права с всемогъщия Бог, донесе победа не само на чернокожите, но и нарастваща победа, която ще експлоатира по цялата земя.
Защото цялата земя днес е готова да чуе какво имат чернокожите хора да кажат. И това, което те казват за Исус в този час, ще предизвика най-мощното съживление, което някога е ставало на земята. И наистина последните ще бъдат първи този ден и час. Има само едно малко нещо точно сега, което се случва в тялото Христово. Само едно малко нещо. Пастори, искам да го хванете. Хора, искам да го хванете. Вижте, за Бог времето, имам предвид, че 1986 е като 1987 и почти като 786 и 1686 и 1586. Искам да кажа, че в Бог времето не съществува. И грехът, който е извършен срещу чернокожите хора, доколкото се отнася до църквата, е този, че църквата никога не се е обръщала към тях да ги помоли за прошка. А това трябва да се направи. Това трябва да се направи. И аз ще го правя всеки път, когато имам възможност. Аз моля всеки един от вас тази вечер да ми прости за греховете на моите прапрародители. Не искам това да продължава повече. Но вие и аз, казвам ви, вие и аз, ние сме на прага на най-мощната експлозия на заветните обещания на Бог, които Той ще доведе до изпълнение, ще призове всички нации. Алелуя! И ти и аз имаме предни места, братко. Ние ще видим всичко това да се случва. Тялото Христово се събира. Черната църква и бялата църква, кафявата църква и всички жълти хора и червенокожите, ние всички се съюзяваме. Баптисти, петдесятни, католици, се събираме заедно. Алелуя на всемогъщия Бог! Ние сме заветната църква. Ние сме заветната църква. Алелуя! Слава да бъде на Исус за винаги! Станете и извикайте Амин! Нека чудото да се случи. В името на Исус. Нека да се случи. Алелуя!